Има шанс и то шанс, за който ние ще работим и не е въпросът да гледаме шансовете. Ние имаме демократична България, както заявихме и на държавния глава, има волята да даде принос за това да бъде излъчено не какво да е правителство, а правителство, което може да даде така перспектива за дълбока промяна, за сериозна модернизация на България. Една недефинирана подкрепа, която не стъпва на ясни приоритети и ясни ангажименти към как ще се реализира тези подкрепи, наистина може да се превърне в метафорите. Възможните са много мътна риба, мътна вода, в която майсторите ловат риба и така нататък. Така че за това ще работим. Разбира се, в крайна сметка формулата на парламентарната конфигурация трябва да бъде предложена от мандатоносителя. Затова казваме, че на този етап ние сме готови да дадем принос. Но инициативата е при колегите от Има такъв народ и ние колегиално, конструктивно, с умерен оптимизъм ще се опитаме да им помогнем. Ние няма да отстъпим от това българската политика да се обърне срещу корупцията, което включва съдебна реформа, което включва чистване на регулаторите, което включва дълбока реформа на службите, което включва мерки за борба с спирането на пари. Защото този бич, корупцията трябва да бъде, България трябва да бъде освободена от него и постоянно и българското общество и нашите международни партньори ни казват това. Как ще се поемат взаимните ангажименти е въпрос на преговори, не е въпрос как се казва документа и да, може би е време вече да се върнат ситуацията, в която си вярваме и на честните думи, но дали ще можем да стигнем до това, ще видим в преговорите. Ние на този етап най-малкото не смятаме да обсъждаме персони и със сигурност нямаме намерение без да ни бъде така поискано да правим предложения, наши номинации. Но това, което за нас ще бъде тема, пак ви казвам, всичко това, което изборих като теми, от които няма да отстъпим. Зависи от това каква е концепцията на този кабинет и каква е формулата на конфигурацията, на която той ще стъпи. Нямаме интерес да излъчваме хора в някакъв потъващ кораб или пробит кораб, ако така изглежда за нас. Така че не се стремим към излъчването на хора самоцелно, но имаме изключителни хора и в този смисъл казвам, че може да бъдат поискани. Аз не мога да говоря на този етап за някакви установени различия. Ние сме в началото на преговорния процес. Разговорите тепърва предстоят, така че много рано да не поставяте този въпрос. Разговори с ДПС също ще се водят. Това притеснява ли ви? Знаете ли, това е право на мандатоносителя да прецени как да форматира мнозинството. Нас не преценява, би ни притеснило не да се почне разговор с ДПС, би ни притеснило разговор в, така се каже, те да останат в разговора и да бъдат част от крайната конфигурация. Но може би има и разум в това да се стартира един процес в формат, който всички участници, т.е. нито един от участниците не може да бъде решаващ. И в този смисъл това и за нас пък ни освобождава от отговорността ние да бъдем в положение да или да подкрепим, или да няма правителство. Може и без нас, ако така изберат Има такъв народ. Тъй, че те задават формата, ние ще участваме добронамерено, но за нас това също управление да бъде имунизирано от най-добрите експерти по дълбоката държавност. ДПС ще бъде много важен приоритет. Вижте, очевидно е, че ще има процес на разговори и този процес ние ще обсъдим как ще бъде подреден на порции, като етапи, като някакви теми. И когато бъдат изчерпани, в крайна сметка ви ще разберете дали подкрепя или не в парламентарна зала, когато дойде момента за гласуването. Това е най-късният момент, когато това ще стане ясно. Дали тогава ще го разберат? Не, аз не казвам, че ние до последно ще няма да казваме. Нашата цел е колкото... Вижте, нека да е ясно. Нашата цел е колкото може по-бързо да се разберем по всички ключови теми и да излъчим едно правителство. Но не на всяка цена и не какво да е правителство, а такова, което наистина можем да подкрепим със съзнанието, че ще донесе промяна на страната и това е нашата цел. А колкото по-бързо стане, колкото по-лесно стане, супер. Вижте, ние имаме този потенциал. Аз не мисля, че някой се съмнява в това, че ако някой има този потенциал, това е демократична България. Но пак ви казвам, в момента фокуса ни е върху естествения ход на конституционната процедура. Има мандатоносител. Почваме разговори, нека да караме поред.
Благодаря. Какъв живот давате горе-долу като прогноза на тази парламент? Вижте, това беше хипотеза, образ. Не съм казал, че очаквам да има потъващ кораб. Нека да сме наясно с това, ви моля. Като отразявате, какъв живот даваме, зависи от нашата воля съвместно, наистина да заложим на решенията, които българското общество очаква, да излъчим едно силно реформаторско правителство и тогава парламента няма причина да не се изкара до края мандата.